Мана. Мана. Добре. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Или коментирайте долу. Аз надявам да ви е харесало. Да, знам. Смешно беше. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, следващия път ще измисля нещо по-забавно. Не знам. Вече даже имам идея. Дано да ви е харесало клипчето. Ако ви е харесало, палец нагоре, както казах. Ако също ви е харесало, или просто коментирате долу в описанието. Почтенска картичка. Добре. Чао!